Alexandra, javiš Florence tu. Javiš Janko V. Ti odvečila sokročko ali še bo za tati za urženje je? Mm? Aleksandra? Javiš čuka? Bovo. Aleksandra? Aleksandra? Javiš? Bovo. Alex, kako čekališ na kompjutere tebe? Ауле ли, иска копчето! Ауле, тя на мнение никога ще чутува, бе. Не, те се изкарват ти. Изкарват ли са? Да. Добре, как може да разбира да го извадят от копче? Не, тя справи индира там, както... И как се изкарват? Как са приджена? Еми, те са с щивчета, сигурно. Ей, Винци! Ти мога да го обратно. Тя сега само там ще мисля да боля. Вари си, че копче. Мама, и той ти не знае, че се изкарва копчето. Е, бандитка е. Наистина, голям си бандит. Голяма бандитка, наистина. А за такова нещо се е сушил на виждане ли сте? Какво че бе? Какво стана? Сказал се и си отива. Абе, да. Дали ма една шерна махи някакво? Ма ти слушай, си